Скъпи родители, мечтаната раница вече е у дома. Но как да я поставите и носите правилно, така че да върши своята работа и да подпомага здравословното развитие на гърба на детето ви? Нека заедно да видим как. Раницата трябва да седи симетрично в средата на гърба, възможно най-близо до тялото. Това се постига чрез правилно регулиране на презрамките. В същото време не трябва да е по-широка или по-висока от раменете на детето и не трябва да ограничава подвижността на шията в горната част на гръбначния стълб. Накратко, раницата винаги трябва да бъде на нивото на раменете. Долният край на раницата е точно над извивката на седалището и опира в раменете на детето. Чрез неправилно регулиране на дължината на презрамките можете да увеличите риска от неправилна стойка, което може да се отрази негативно на развитието на гръбначния стълб. Например, носенето на раница на едното рамо също може да доведе до това. Естествената стойка на ученика се влияе и от теглото на раницата. Тя не трябва да е повече от 15% от теглото на детето. Осъзнаваме, че тази препоръка не е лесна за изпълнение, тъй като всяко училище има различни изисквания за носене на пособия. Затова поне ще ви дадем няколко съвета как да се справите с тежката раница. Разпределете нещата в раницата равномерно. Поставете най-тежките учебници или папки възможно най-близо до гърба. Опитайте се да проверявате съдържанието на раницата си всеки ден и оставяйте нещата, които не са необходими този ден, вкъщи или в училище. Помислете за олекотени варианти на кутии за закуски и бутилки за напитки. Бутилката за напитки може да е празна в началото на деня. Децата могат да я напълнят в училище. Когато купувате училищни пособия, предпочитайте тези с по-леко тегло. Например, заменете тройния несесер с двоен или с един цип, картонените папки с пластмасови и така нататък. Правилното регулиране и закопчаване на нагръдния колан, с който разполагат всички наши ученически раници, също ще помогне за по-доброто разпределение на теглото. При някои модели можете да прикрепите към раницата и допълнителен колан в долната част за кръста. Ние гарантираме за нашите раници и се надяваме, че ще намерите нашите съвети и препоръки за полезни, но ще бъдем честни. Ако не спазвате тези основни правила, дори и най-качествената раница няма да ви помогне. Така че пожелаваме ви приятен ден и до следващия път.